На телефона е Руслан Трат от сайта DR Military. Добър вечер, колега Трат. Добър вечер. Първо да кажем нещо важно, като продължение на един разговор с вас вече преди 2-3 дни, не си спомням. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг потвърди информацията, която ние с вас коментирахме в това студио. Става въпрос за това, че има доказателства за това, че че руската армия е използвала касетъчни заряди. Как коментирате точно вие? Така. И най-вероятно не са използвани един или два пъти, а става дума за редовно използване на подобен тип оръжие, което знаете, че е забранено от международните закони. Това не попречи на руската армия да ползва по принцип през последните години подобни оръжия. Ето ги тези кадри, които бяха разпространени от колегите от Белинкат и които са дали основание след това при проверка на Столтенберг да ги потвърди. Да, продължават да се ползват такива оръжия. Има от последните два дни също нови данни. И всъщност с напредването на руските сили, което е забавено, но все пак продължава, такива оръжия ще бъдат използвани още. Кажете, какво е положението, първо, около Запорожката атомна електроцентрала, защото Русия казва, че това е гигантска фалшификация и че всъщност това е предизвикано от украинците, които са изпратили десантна група, която е искала да предизвика руските войски, които са завзели контрола на АЕЦ. Но е интересно как те обстрелват с ракети. Ние имаме кадри от това. Малко преди да започнем предаването, имаше изявление от руски представител в ООН, който буквално каза точно това, което сега казахте. Всички обвинения към така наречени украински националисти, които те били опасно за населението, а не руската армия, че Украина всъщност ползва цивилни за жив щит, което е опорка на Русия в момента и не само в момента. И също така, предвид цялата ситуация, аз не очаквам успехи с хуманитарните коридори и дори може очакваме, че украинската армия ще бъде обвинения за атака по хуманитарни коридори. Това ще бъде за напред в нашите разговори, убеден съм. А всъщност, какво, тъй като имаме една карта, която вие днес публикувахте, след малко ще коментираме и с Георги Цветков по-глобално. Какво е развитието? Колоната, прословутата 60-километрова колона към Киев леко се придвижвала, явно има малко бензин. Какво става днес, освен това, за което говорихме, за Запорожката АЕЦ? Освен тази колона, която тя наистина е за момента, за последните 24 часа до 36 часа няма реално някакво движение, но има раздвижване в така наречени партизански тактики от страна на украинската армия, включително действие на специалните части зад тила на руската армия, което води до загуба и на техника и изтриване на морала на самите руски войници. Отделно, че има още данни за изоставена руска техника. Това е феномен, който наблюдаваме буквално всеки ден. Например, трета система Панцир, които знаете, че са най-малкото са доста скъпи, буквално са изоставени на сред полето. Имаме ги тези кадри, да. Ще ги видим, ако ги покажат колеги. И последното е да наблюдаваме много сериозно Южна Русия, тъй като там в момента е най-жестоко. Особено град Мариупол и виждаме, че в Николаев също продължават боевете и то много сериозно. Всъщност, тъй като ние ще говорим и за доставките на зърно и изобщо желанието да бъдат овладени от руските сили, черноморските пристанища на Тамли, се очаква да бъде следващия удар. Определено Южна Русия ще бъде цел, ние сме го казали в предаването това. Южна Украина. Южна Украина ще бъде и ще продължава да бъде цел, докато Киев повече внимание има върху Киев. Южна Украина е целта на руската армия в момента и там ще бъдат най-тежките боеве. Между другото, последно да кажа, докато върви военната кампания, следете много внимателно хибридните действия в смедени публикации, опорки на руско правителство. Той върви в момента.
Какъв смисъл? Дайте... Ами в момента започват разпространение няколко линии за фалшива информация, за фалшиви новини, включително насочени срещу Полша, както споменахте в началото. Полша е страната с най-много бежанци, които приема в момента, и се засилва пропагандата срещу бежанците от Украйна. Пропагандира се също така, че лидерството на Украйна е било избягало. Наблюдайте тези процеси, те тепърво ще се засилват в съзвучи с офанзивата в Южна Украина. Руслане, нека да бъдем абсолютно ясни, защото вече хората се объркват. Тази пропаганда, за което казвате, тази пропагандна акция на Русия срещу Полша, с каква цел е? Повтаря се същото, което са сирийските бежанци. Иронично, Русия стои и зад двете бежански войни. Сега от Украина, преди от Сирия. Същите инструменти се използват. Имам предвид, че на фона на военните действия и на бежанската вълна към Полша, в момента така наречени полски медии, които не са реално полски медии, разпространяват примерно за напрежение между бежанци и местно население, за същото, което видяхме в 2015 с афганистанци и сирийци, в момента се повтаря с Украина.